Приключи делото срещу полските шофьори, които устроиха засада на пътя на български гражданин, а след това го набиха. Днес Врачанският районен съд в късния следобед одобри споразумение, постигнато между районна прокуратура Враца и защитата на двамата полски граждани. Те са се признали за виновни в това, че на 12 април на главен път Е-79 в посока Монтана-Враца, в района на Железния мост, управлявайки влекачи с прикачени ремаркета, са извършили непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и изразяващи явно неуважение към обществото. С одобреното споразумение за това престъпление на двамата обвиняеми е наложено наказание от по 3 месеца лишаване от свобода, чието изпълнение ще бъде отложено за изпитателен срок от 3 години. Двамата са лишени и от правото на управление на МПС за срок от по 3 месеца. Те ще заплатят и разноските по делото. Определението на Врачанския районен съд е окончателно и има последиците на влязла в сила присъда.